Да, тръгваме! Вземете си пуканки. Седнете на мястото си. И гръмнете от смях. Божичко! И изведнъж се изпуснах. На 13 май. Прасетата дойдох от никъде. Намислили са нещо. Посрещнете най-смешния филм. Донесете лед. И стрелвам някога. Огън! Връща се сланини! Залегни! Изстрелва огнени топки с дупи. Angry Birds филмът. Само в кината от Александър Филмс.